Здравейте, добре дошли на канала ми. Днескашният повод за този клип е смяна на гренажен ремък и ремъка на генератора. Първоначално повода беше смяна най-вече на ремъка на генератора, заедно с обтяжната ролка, която доста вибрираше и издаваше непривичен шум. Двигателят на автомобила е 2006 година, Fiat Ulis. ...2000 кубика JTD, двигател RHW, 80 кВт, 109 коня. Преди да започнем всички процедури по премахване на ремъка, най-напред трябва да фиксираме надежно коляновия вал в горна мъртва точка, коляновия вал, както и разпределителния вал. Сега ще ви покажа тук къде се намира и какъв инструмент е нужен за по-лесно фиксиране. Аз съм си направил 8 мм болт, шпилка ли е, какво е, някакво желязо 8 мм и дръжка с дължина минимум 35-40 см примерно. Това е блокировъчният отвор, а това е мястото, където трябва да попадне блокировъчния болт. Тук съм превъртял няколко градуса по часовниковата стрелка. Значи през този отвор трябва да попадне тук. Тъй като не се вижда много добре, там е много ограничено мястото, ще се опитам да докарам отвора тук. И мисля, че ще го видите по-добре, ако настроя светлината така. Да. Само ще трябва да превъртя. Ето го. Ето това е белега, вътре на маховика. Стартера и отвора, фиксиращият. Така, трудността тук при замяна на това гренажен и особено на гренажния ремък е трудната достъпност до местото, поради което се налага да се свалят доста неща. Не чак доста. Значи тук премахаме и декоративната решетка, нищо особено. Премахват се две чистачки в краищата, няколко самореза тук. Маркучлито, което на стъкломиещото. Маркучлито, където това маркучле, минава през този отвор и се разкача от тук. Така, я също ще отстраниме, да не ми пречи. След това остава този държач, който се намира тук, на три точки, тук в лявата част и тук отпред. Премахваме и него. Той най-вече създава проблема с трудната достъпност. Следващата част, която трябва да премахнем, е казанчето. Казанчето на един болт. Отстраняваме настрани и се открива прекрасен достъп. В интернет не намерих много смислено обяснение къде точно е белега. Тук са свалени вече шайбите, ремъчната шайба на алтернатора и компресора за климатика. Свалени са капаците и се добираме до зъбното колело на коляновия вал.
по-добре. Шпонката е горе-долу около 11 часа се пада. Не е точно отгоре на 12 часа. И белега, който трябва да съвпадне, е след този квадрат. Ето тук има едно кръгче. Не знам дали се вижда добре, чакайте да го увелича. Ето това кръгче. Трябва да съвпадне с шпонката на коляновия вал. Значи това е белега горе кръгчето. Тук ще се сменя водната помпа, всички ролки. Горе да видим болта на разпределителния вал. Така, ще увелича. Ето това е фиксиращия болт. Пазът, в който влиза фиксиращия болт горе на разпределителния механизъм, представлява ето такъв полукръг. Нещо подобно. Не е отвор, който е просто през зъбното колело, а просто представлява ето тази част. Такъв полукръг. Проблема е, че за да се извади ремъка, тук ще трябва да се сваля и тази опора на двигателя петата. 3 болта. Не е добре осветено. Надявам се, че се вижда. 3 болта на петата. Един. Втори тук в сянката. Трети. И отделно тук двата болта. Като преди това двигателя трябва да е подпрян отдолу. Покажем белега. При свален ремък много добре се вижда. Ето това кръгче. Точно шпонката трябва да е горе-долу точно срещу него. Така изглежда поставения агренажен ремък. Винаги препроверяваме стопорния болт дали е на место, да не е изкочил. От тук се вижда долу зъбното колело, колянов вал, паразитната обтяжна ролка. Това е водната помпа. Тук малко вляво над водната помпа е натяжната ролка. Както казах, с квадрат на 6 се натяга и се затяга 23 Нм. Така, внимание, преди да бъдат свалени лапата с тампоните, автомобила, двигателя е подпрян отдолу надежно, така че когато свалиме лапата, да не пропадне двигателя надолу. Изглед към коляновия вал, шайбата, коляновия вал, паразитната ролка, водната помпа и обтяжната ролка с квадрат. Още веднъж напомням, тук двигателът е подпрян, тъй като предната част сме свалили лапът с тампоните и няма какво да го държи. Пристъпваме към поставянето на капаците. Ето това представляват.
Относно поставянето на капаците, първо поставих долния капак на коляновия вал, след това трябва десният да се постави и най-накрая е този левия на разпределителния вал.